Здравейте, здравейте! Аз съм Джъмбо от Фотокафе и днеска е време малко за училище. Както се казва, време е да биеме малко звънеца. Днешната тема ще бъде малко по-скоро учебна, отколкото свободен разговор. Ще ми се да си поговоря за един от уредите, които са малко подценявани от съвременните фотографии, а това е светломерът. С появата на цифровата фотография, светломерът стана доста подценяван уред поради проста причина, говорим за студийната фотография, че правиме снимка и виждаме резултата веднага на дисплея и може да прецениме дали ни устройва или не и съответно да нанесеме някакви корекции. Сега, това е така. Особено сега са съвременните фотокамери, които предлагат много качествени дисплеи с почти реалистични цветове, такива каквито може би имат мониторите за обработка на фотография, за които си говорихме предишният път. Все пак обаче не е много професионално, когато вие сте професионален фотограф и работите с клиенти, те да бъдат в студиото, защото често се случва клиентите да са в студиото и да наблюдават как изпълнявате поръчката им. Поне при мен често ми се е случило, как се казва, да ме държат изкъсо, да видят дали нещата се случват в реално време. Така че, когато сте в студиото, малко така звучи непрофесионално, просто да щракате няколко пъти с своята фотокамера, за да, докато подреждате осветлението, с цел да направите нужната експозиция. Да, общо взето, заради това си мисля, а и продължават все още фирми като Секоники, като Госен, а и някои тук там независими и по-малки фирми да произвеждат светломери. Да не говорим, че дори има и малки фирми-ентусиасти, които правят приставки. Ето това естество. Ето такава приставчица, която се закача за мобилния телефон, в случая iPhone, и може да го превърнете в един професионален светломер. Говорихме за това преди седмица. Някъде на страницата на Фотокафе излезе статия точно ето за тази малка джаджа. И оттам ми хрумна идеята да направя един пост за светломерите. Сега, ясно ми е, че не е от най-интересните теми, така че едва ли ще имаме и чак толкова много зрители, но пък благодаря на всички тези, които ще останат да си поговорим за светломера. Няма да е дълго, надявам се. Аз и предишния път си мислех, че няма да е дълго, пък докарахме цял час и нещо. Днес мисля, че ще свършим в рамките на един учебен час. И така. На времето, айде малко история, да започнем с историята, както винаги. Като се замисля, едно време светломери не са съществували, имало е нещо като таблица. Аз имам всъщност, ето тук една таблица. Имало е таблица, на която горе-долу се е знаело, че примерно според това, когато навънка е слънчево, облачно, на загрито помещение или така нататък, има едни определени стойности, които като се сложат като скорост и като диафрагма, според чувствителността на филма, горе-долу ще се получи точна експозиция. Това е така известното правило 16. Позволявало е малко по-такива големи отклонения, поради проста причина, че филмовите материали, макар и преди стотина години, също така са търпяли някаква грешка от порядъка на диафрагма, диафрагма и половина. Общо взето е таблицата за правило 16. Обикновено гласи, че каквато е чувствителността на филма, това трябва да е скоростта, на която се слага
фотокамерата и при ясно слънчево време ще се наложи да сложите диафрагма 16, за да имате точна експозиция. Съответно, като е облачно, има там позиция, в която трябва да е 11 и така нататък. Появили са се и с времето и малко по-сложни калкулаторчета в музеят на фотокафе. Може да разгледате някои от тях. Ето тук имам един такъв български светлоизмерител на светлина, където се ориентираме. Ето тук се върти тази скала, настройват се според, избира се според това какво е времето, слънчево ли е, коя част на годината въобще е оказано, защото има отражение с различното светене на светлината. И по този начин горе-долу може да откриеме как е малко по-точната експозиция. Нещо като калкулатор, всъщност се е казвало светлоизмерител. Това е български вариант. В музея го имаме и на руски, и на немски, че и на английски, т.е. кодъшки вариант. Интересен е. Горе-долу така. Опитвал съм се да си играя, да се пробвам доколко е точен. Дава някакви приблизителни резултати с светломера, някъде около половин диафрагма, 2/3 му е грешката, което не е нещо фатално, особено когато става въпрос за някакъв филм. В последствие започват да се появяват ръчните светломери. Ръчните светломери, истински светломери, а не светлоизмерители, поради проста причина, че те наистина са мерили светлината и са били уред. Първите светломери, това не е от първите светломери, това е така доста съвършен светломер. Малко по-късничко ще поговоря за него. Първите светломери са били един галванометър, на който е закачена селенова клетка. Тази селенова клетка произвежда ток, като слънчева батерия. Произвеждайки ток, галванометъра отчита колко ток произвежда и съответно стрелката се отклонява в дадена посока. Измерения ток съответно е стандартизиран и по този начин е направен светломера с неговата скала. Знае се, че примерно ако се отклони стрелката с седи каква си степен, то слънцето свети или светлината, която около нас свети също с някаква определена степен. Били са разграфени, разбира се, светломерите. Ето го както е тук. Като се натисне копчето, той в момента, понеже му е светличко, и си измерва, че е около 5-6 диафрагма. Не е точно така нещата. Един куп трябва да се вземат по внимание, трябва да се настрои, както се вижда ISO-то. И като се настрои каква е чувствителността на филма, да се премери какво е отклонението на стрелката и като се премери какво е отклонението, съответно ще се види и на каква скорост може да се снима. В повечето случаи светломерите са били направени да показват нужната диафрагма, а пък скоростта се е нагласила. И както виждате, има един вариант, в който я пак тук да покажеме. Така, имаме вариант, в който се виждат различни скорости, които следват една след друга. Ето ги долу в червения, ето в тази част тук. И съответно, срещу всяка скорост, виждате, има някаква определена диафрагма, според това, което измерил уреда. Та тук може да избирате, не е задължително да снимате на точно, например, на 5-6, колко е тук, само да покажа. Така, 5-6, 1-60. Не е задължително да снимате на 5-6, 1-60. Ами, ето тук чисто практически, като погледнете на 1-60, 5-6, но на 1-300 е 8, на 1-15 е 11, а в обратната посока съответно 1-125 е 4, 1-250 е 2,8. Тоест много бързо може да си направите избор скорост диафрагма, защото съотношението между двете е линейно.
Това все пак е по-съвършен светломер. По-старите светломери не са били чак толкова съвършени. Там просто се е налагало, може би на моменти на ум да смятате, ако тук при една 65 и 6, колко ще при една 300, нали, съответно по някаква логика. Та, както казахме, първите светломери са били с селенови клетки, един калванометър, който мери подаденото, т.е. произведеното от клетката електричество. Ето в случая този фотоапарат, това е Киев, не случайно съм избрал апарат Киев, като съпричастност за събития, които се случват в момента. Войната е лошо нещо, надявам се да свърши скоро и нещата да са в добрия смисъл на думата окей. Okay. Та, ето тази камера в Киев е с един такъв вграден светломер, който е с селенова клетка. Тази селенова клетка с ето тези лупички прониква светлина, вътре има стрелка, която се отклонява. В случая тук играе ролята на полуавтомат и директно програмира според зададената диафрагма на каква скорост да снима. Или пък, ако искаме, може да минем и на ръчен режим, просто да следиме стрелката как се отклонява. По-късно започва да се вграждат този тип светломери в фотокамерите. Отначало са били изцяло ръчни. Недостатъкът на селеновите светломери е, че когато е относително тъмно, те престават да работят. Тоест има един праг на светлината, под който когато падне светлината, те престават да отчитат или пък когато е прекалена силна светлината, пък не отчитат много правилно. В такъв случай тогава се появяват електронните светломери. Това са светломерите, които са с силициев диод CDS, който с батерия се измерва съпротивлението на диода, което е в зависимост от светлината, която попада върху него. Хубавото на този светломер е, че той е точен, винаги стига батерията да е относително здрава. Има един момент, в който батерията, знаете, като почне да се разрежда, като падне под определена стойност, започва да отчита неверни неща, заради това електронните светломери или електрическите светломери, нека така да ги наречеме, имат бутон за тестване на батерията и тя трябва стрелката да попада в една строго определена граница. Казвам го, защото в момента по базари, оказиони, eBay и така нататък, втора употреба, може да се намерят доста стари светломери. Много от тях са с селенова фотоклетка, някои от тях са с силициев фотодиод. По-добрата опция е да си потърсите, ако искате да си вземете стар такъв светломер, в случаите, в които снимате на фотолента и искате хем да снимате с стара фотокамера, хем с автентичен за времето светломер. Това е идеята да потърсите електрически светломер, защото селеновия светломер, дори да не е работил с времето, с годините, той се износва и престава да показва правилно. Преди 2 седмици, мисля, или 3 седмици с Ники Иванов си говорихме тук в студиото. Той и каза, че снима с Зенит 11. Зенит 11, който е с такъв външен светомер селенов по подобие на Киев десятката. И каза, че все още продължава той този светомер да работи правилно. Случва се, може да е някой от по-новите бройки на Зенит 11, може да е бил съхранян, той да е малко да е работил, съответно светломера да е бил на тъмно и по този начин да не се е изхъбил. Но по принцип няма гаранция, че по-старите селенови светломери ще отчитат точни резултати. Да се върна към още едно малко уточнение този път към електрическите светломери. За съжаление, по-старите електрически светломери работят с батерии, които днеска не съществуват. Например, Luna 6, известният Gosen Luna 6 3, доколкото си спомням, той работи с едни специфични батерии RX625
RM всъщност, чието съвремен на аналог с RX625 сега. Разликата между двата вида батерии е, че по-старите батерии са живачни, 1,35 В, а по-новите батерии са алкални, а има литиеви такива, което са 1,55 В и те в принцип са по-стабилните батерии. Защото алкалната батерия има така недобър разлик. Много често трябва да следите дали е в норма. Но проблема е, че някои светломери нямат буферна схема, която да изравнява напрежението, което постъпва от батериите. И разликата от едно 10-12-13% от батерията при съвременни сравнения с живачните батерии може да доведе до грешни отчитания на светломера. Заради това е хубаво по някакъв начин да пробвате светломер и да го сравните с един съвременен светломер, наистина много съвременен, за да прецените дали има грешка. Ако има грешка, тя константна ли е? И по този начин може да направите някаква корекция. Така че това е по въпроса за по-старите светломери. По-новите светломери електрически, те работят, разбира се, с съвременни батерии, а пък най-новите, те си работят с стандартните 3 пъти А или 2 пъти А батерии, зависи колко е голям самият уред. Съвременните светломери, разбира се, те са електрически, с много екстри, с много точна калибрация и общо взето дори батериите, като тръгнат да се изтощават, предварително той показва, че батериите са паднали и дори когато падне под границите на възможности, независимо, че това тук говорим за алкални батерии, та когато се постигнат незадоволителни резултати за светломера като подавано напрежение от батериите, той просто се изключва абсолютно безкомпромисно и казва служи ми нови батерии. Така че на съвременните светломери може да разчитате. Сега, практическата част за работата с светломера. Светломерът сега някой може би ще каже, ми вижте какво в фотоапаратите, особено в новите цифрови фотоапарати, които са от безогледални, при които измерването е от цялата матрица, а меренето е изключително прецизно, защото там са много зони, почти от цялата матрица се взимат информация, мощен процесор хваща и обработва цялото това нещо. Та при съвременните фотокамери по принцип почти не се случва да сбърка фотокамерата. Дори и при един свиреп контражур. Аз обаче съм забелязал, че в студии на работа, особено с светкавици, все още си е нужен на светломера. Дали когато снимате предметна фотография, дали когато снимате хора, особено когато снимате хора, за да не ги тормозите или тероризирате. Я да видя какво мрънка това е тук. Малко ще го изключа за момента. Заради това все още студийните фотографии продължават да използват светломери. Други хора, други фотографи, които използват светломери, това са хората, снимащи навънка с допълнително импулсно осветление. В повечето случаи то е батерийно или са генератори. Доста често се случват да се правят, не винаги хората или фотографите, искам да кажа, разчитат на електрониката. Искат в повече случаи да не снимат на TTL и автоматично компютъра да смята нещата. Сериозните фотографии искат да си наредят сета, да го прецизират, да видят импулсна светлина ли ще е по-силна, налична светлина ли ще е по-силна, различни такъв тип комбинации, а това най-лесно се получава с светломер. Опитам да го покажа тук импровизирано за какво става въпрос. Ето тук точно. Общо взето пък в студиото, когато снимате портрети и хора, също е добре да се използва светломер. Да започнем сега с практичната част. Ето, един светломер, това е
Взема това да го махнем, да не ми пречи. Имаме светломер, Секоник. Светломера, като погледнем, може да мери два типа светлина основно. Поне съвременните флашметри. Едно време бяха разделени на светломери и на флашметри. Сега са обединени. Почти всеки съвременен светломер може да мери както налична светлина, тази, която свети в момента, когато снимаме, така и импулсна светлина. Импулсна светлина е светкавицата. Та, общо взето, как се вижда тук, може да мериме наличната светлина, това са иконките отбелязани с слънце, и може да мериме и импулсното осветление. Ето, избрал съм импулсното осветление. Когато се избира импулсно осветление, могат да се променят параметрите на скорост, ето тук примерно на 125 и на ISO. Тук има една цифра 100%, ще си говорим за нея малко по-късно. И как става в самото мерене. Ето, включвам светкавицата. Сложил съм я на ръчен режим. Намалил съм я, за да не свети много силно, на една 128 час мощност. Понеже снимам отблизо, просто трябва да активирам светломера. Ето тук. И да направя един тест. Така. Ето, резултата, който измери е, че от това разстояние, което беше около 50 см на една 128 на час от импулса, при една 125 час от секундата, при ISO 100, трябва да сложа диафрагма 6,3, за да получа точна експозиция. Разбира се, ако дръпна светкавицата по-надалече, ето, примерно тук. Ето, пак ще активирам. Това е от порядъка на около метър. Така. Ето, виждате как имаме промяна в според разстоянието. Вече диафрагмата е 2,5. Това е при същата скорост. Сега, няма да навлизам днеска в дебрите на що е то синхронна скорост. Може би ще го направя някой друг път отделно като предаване, стига да има кандидати за това, за синхронната скорост. Защото тя е нещо много важно за хората, снимащи с импулсно осветление. Тук ви казах да обърнете внимание на процентите. Спомните ли си, преди бяха 100%, виждате ли, сега са измерени 70%. Разликата, когато беше по-близко и съответно имаше по-голяма мощност, диафрагмата беше по-затворена при същата скорост от 125, докато когато мощността на светкавицата падна и по принцип измери доста по-отворена диафрагма, това са около 4 стъпки по-надолу, така като смятам, да, това са 4 стъпки или 2 диафрагми. Та когато силата на импулса падна, започна да влияе околната светлина, тази с която осветявам в момента студиото. И ето тези 70% тук означават, че светкавицата ще дава 70% от общата осветеност, а 30% ще има влияние на околната светлина. В случая, понеже аз снимам с осветление, което е дневна светлина, 5500 келвина, светкавицата също е горе-долу с тази цветна температура, това няма да повлияе на резултата от снимането, защото двете цветни температури се припокриват. Ако в случая обаче аз снимах с осветление, което е 3200 келвина,
И съответно една трета от него успяваше да пребори импулса на светкавицата, или пък ако още повече отдръпнем и намалем и стигнем до 50%, т.е. 50-50 светкавицата, щеше да се получи смесване на светлината, като в зависимост от това дали аз на своята фотокамера съм избрал бял баланс дневна светлина, съответно обекта, който снимам, ще бъде осветен хем с бялата светлина на светкавицата, хем ще има жълтеникави оттенъци от осветлението, което е влязло на около. Ако в един момент даже светкавицата отслабне до толкова, че падне под 50%, тогава пък водещо ще бъде наличното осветление и при различни цветни температури това може да даде проблеми с цветната температура. Така че тези проценти най-често ги използват хората, снимащи навънка, където трябва да се борят с слънцето, защото понякога една такава светкавица, малка светкавица системна, като я сложим на фотоапарата и бориме външното слънце, което е от порядъка на 16 диафрагма при ярка слънчева светлина, може да се окаже, че тази светкавица е недостатъчна и да не окаже никакво влияние. Така че заради това навън се използват доста по-мощни импулсни лампи и по този начин се мери какво е смесването на светлината, която ние моделираме с заобикалящата светлина. Заради това е много важно да гледате на светломера, когато мерите с него и в студиото, дали все пак там пише 100%. Ето пак ще го направим на 100%. Включваме да мериме. Ето. Виждате, понеже ето колко близо е светкавицата, колко е светломера и съответно диафрагма 7 и 100%. Ако намалиме скоростта, снимаме на 1,60, виждате как започва да пада или примерно на 1,20. Ето на 1,20 как се промени 80% за така наличната светлина и светкавична. Това е важен показател и общо взето го имат светломерите, които са от среден и от по-висок клас. По-ниския клас светломери го нямат. Така че това е екстра, която вместо да седим и да смятаме аджеба как дали светкавицата ще е по-силна от наличната светлина или няма да е по-силна, в случая тук ни го показва това в автоматичен веднага вид. Ето тази джаджа тук, на която си говорихме преди няколко дни, закачайки я към телефона. Вземеш да ме разпознаеш все пак така. Така, ето както виждате, тук може да мериме различни неща, като луксове, околна светлина. Ето в околна светлина, като премериме светлината, в момента показва, че при ISO 100, при диафрагма 8, която е избрана, ако искаме, можем да кажем, всъщност аз снимам в студиото на, ето, така на 5,6. Опа, тук имам един бутон. И понеже снимам на 1,500 в студиото като ISO и ето 1,50. Това са резултатите, данните, които съм заложил в момента на осветлението, което ме заобикаля на около. Снимам на малко по-високо ISO, за да мога съответно да се възползвам от това да имам 1,50 минимална скорост за видеото и около 5,6 диафрагма. Та, общо взето, така, кино, видео, фотофлашет, нали? Как се мери светкавицата? Виждате, тук пак има 0%. Айде да включим светкавицата.
Така ще направя така доста по-отразена, защото искам да пробвам едно нещо. А, така. Ето, виждате едни резултати, как се показва в момента колко е ниска скоростта. Тоест скоростта си е на 125, диафрагмата е 2, защото използвах по-отразена светлина. И ето тук показва, че 19% от импулса ще е ръководния, т.е. ще се отрази, а 80% ще бъде светлината. Нещо, което не е добра идея, защото се оказва, че светкавицата има съвсем ню-ню представяне. Другото интересно нещо, което може да измери този уред е, понеже е снимано на много къс импулс и може да ви покаже колко е дължината на импулса при стойност T01 и T05. Тоест тук имаме при T01 една 12 000 част от импулса, при T05 е една 30 000 част. По принцип, повечето производители обичат да дават T05 като данни. Ще ги видите на професионалните светкавици, че дължината на импулса често е отчитана в T05 поради проста причина, че там е доста по-къс импулса, сравнено с реалните T01. Така че благодарение на ето тази джаджишка тук, вашият iPhone може да се превърне в професионален светломер. За колориметър съм писал в статията, на моменти е коректен, на моменти не е. Но в случая днес не говорим за колоримери. Като се замисля, хич не е било лесно на времето на хората, на професионалната фотография. Тук имам един пример за колоример. Като погледнете колко врътки, колко за нагласене има от тук, от сам 1, 2, 3, 4 неща. Абе, трябва да си направо половин висша математика, за да можеш да работиш с този уред. И колко е по-лесно сега с дигиталната джаджа. Просто като я пуснеме, натискаме копчето, което мери светлината. И съответно получаваме резултат. Другият вариант за меренето на светломера, това е като стандартен на светломер, т.е. околната светлина, която мерихме до преди малко. Ето тук имаме режим, в който според този режим може да зададеме скоростта, с която искаме да работим, и ISO, с която искаме да работим. И като натиснем и премериме, ще ни покаже и диафрагмата, на която трябва да работим, за да имаме точна експозиция. В случая, когато искаме вече да повишиме, т.е. да затвориме повече диафрагмата, пътищата са ясни. Или започваме да намаляваме скоростта, или започваме да вдигаме ISO-то, за да постигнем диафрагмата, която искаме. Имаме и версията, в която може да работим, пък диафрагмата да е избрана. Ето диафрагма 8, при една 250-та, цъкваме меренето и ни показва, че трябва да една десета част от секундата плюс 2 десети. Хубавите, прецизните оптични лапсус. Прецизните уреди, прецизните светломери могат да дават с отклонение, могат да мерят не отклонение ми до една десета част от светлината между две стойности, докато знаете, при фотоапаратите това е между една трета или една втора диафрагма. Освен меренето на диафрагма или на скорост, имаме за кинаджиите. Това е ясно, няма днес да говорим, но може да говорим да мериме в луксове. За какво е меренето в луксове? Ето тук как са избрани луксовете. Измерването в луксове е за хората, които се четат спецификации. Дори аз, като когато правя ревюта в фотокафе на осветление, давам резултатите, които съм измерил на 1 метър и на 2 метра осветлението.
чисто, без някакви рефлектори, както си е, т.е. стандартния тип. Давам разстоянието, премервам колко съм го измерил в луксове, защото в луксове е много универсално, може да се сметат според тези луксове, това на каква скорост, диафрагма, при какво ISO отговаря. Т.е. те са доста универсална мерна единица. Всеки от, според луксовете може да си прецени едно осветление колко е ярко. Сега, я да включим тук една джаджа, за да покажем за различните типове светлина. Различните типове мерене с светломер. Те са основно два. Имаме отразена светлина, това е светлината, която се отразява от обекта и стига до фотоапарата, както е тук. Имаме и падаща светлина. Това е светлината, която пада върху обекта, а не се отразява от обекта. Кой е по-верният начин на мерене? По-верният начин на мерене, разбира се, е падащата светлина. Защо падащата светлина? Измерването на падаща светлина е по-верният начин, сравнено с отразената светлина. Между другото, всички фотокамери работят на принципа на отразената светлина. Тоест, те измерят количеството светлина, отразена от даден обект. Тъй като природата много често не е едната крайност или другата крайност. Не е само тъмна, не е само светла. Тя е доста шарена. Или въобще за обикалящите ни обекти. Заради това измерването с отразена светлина отсреднено с на принципа на така наречената сива карта. Говорили сме за сива карта. Ето това е тук сивата карта. 18% отразява светлина, не 18% сиво. Долното 18% сиво. Ето това тук е 18% сиво, но това е 18% отразена светлина. Та, мерики с отразена светлина, окей, в повечето случаи нещата са наред. Обаче какво се случва, както съм казвал и преди, когато имаме бяла мечка върху сняг или черна котка върху купчина с въглища. Съответно, при измерването на отразената светлина от тези обекти може да получим недоекспониране или преекспониране на снимката и съответно неточни резултати. Много често в началото на практиката си, преди 30 години, когато снимах сватби и не бях чак толкова просветен, булката редовно ми излизаше с тъмно лице на негатив, поради проста причина, че тя е с една огромна пукава бяла рокля, която доста лъжеше моя зенит Е на времето, който е с външен светломер по подобие на ето този кис, който показвах преди малко. Та, в случая, ако мериме падащата светлина върху обектите е еднаква независимо как я отразява тек светлина. Заради това начина с измерване на падаща светлина е много по-верен и той може да се случи само с външен светломер. Ето такъв. И ето тук да покажа едни примерчета съм заснял, за да не пускам имаше. По принцип има едно видео, което съм снимал в Фотокафе Академия, в YouTube канала се намира. Там има цели 5 лекции с това как се работи с светломер, на който му е интересно. Може да ги разгледа. Ето две примерчета. Пример номер едно. Снимката, която е в... Как се води това? В дясно на мене. В ляво, която ми е на мене. Не знам на телевизора как се вижда. Така, снимката, която е в дясно, е кадър, който е измерен. Т.е. това е бял фотоапарат върху бял фон. Пуснат е фотоапарата да мери на автоматика. И съответно резултатите, които отчел са при ISO 100, скорост на 50, диафрагма 11. И както се вижда, снимката е доста сивичка и вяла, бих казал. Докато ако хвана в случая, нали, електронния светомер, защото с него е мерен, хвана и премеря падащата светлина върху този фотоапарат. Ето го ето тук, за да го видите.
Ето това бяло фотоапаратче. Има ли нещо общо с това сивото? По-скоро с другата снимка. Мисля, че ето виждате ли? Тъй като хвана и премера с него с падащата светлина, резултатите, които се получават, са вече една десета. Не една петдесета, а една десета. Значи имаме една петдесета, една 25-та, една 15-та. Да, ще отговоря след малко. Тоест имаме с около две диафрагми надолу разлика. Премерих, т.е. направих снимката с резултатите, които ми даде светломера и снимката в дясно. Мисля, че ето така, ако гледаме под ъгъл, са доста еднакви. Нали така? Така че в случая бяло на бяло беше необходимо да премеря с светломера падащата светлина, за да получа точни резултати. Повторих експеримента и с черна котка върху купчина с въглища, поради липса на котка и поради липса на въглища, съответно използвах фотоапарат върху черка дифен фон. Малко ми беше грозен фона, за съжаление сега го виждам тук, след дъжка чулка малко, но както и да е. В ляво снимката фотокамерата измери една десета, глупости, една десета, почти една секунда, 0,8 при диафрагма 11 и съответно се получи тази снимка. Да, на нея се вижда как фотоапарата, той се вижда, няма проблем. За разлика от тази снимка, ето тук снимката е тъмна. Тази, която е измерена от фотоапарат, тя изглежда тъмна, докато тук не е толкова фатално, честно казано. Снимката в ляво говори. Не е толкова фатално, защото целият фотоапарат се вижда. Еми да, малко вял е, малко сив е, но пък фотоапарат се вижда и не е дразни толкова, колкото ето тази снимка. Обаче вярното е всъщност, че това е черен предмет върху черен фон, а тук в случая ние просто виждаме, че е черен предмет върху черен фон, но не го възприемаме като черен предмет върху черен фон или по-скоро не са такива резултати. Виждате тениската ми, аз съм в черно и тя наистина е черно на фона на доста светлото студио. Докато тук просто ние като съзнание разбираме, че лявата снимка е черен предмет върху черен фон. В случая падащата светлина, понеже само смених нещата, е абсолютно същата. Тя е една десета, диафрагма 11. Ето както тук. Една десета, диафрагма 11. И виждате, че хем се вижда цялостно, абсолютно целият предмет. По начина, по който е осветен, там където е падала светлината, разбира се, там където няма светлина, си е пълен мрак. Т.е. виждат се абсолютно всички подробности, вижда се шегрен, вижда се надпис, виждат се контури и се разбира, че това е черен предмет върху черен фон. Наистина казваме върху черен, а не върху някакъв светло, т.е. някакъв много тъмно сив. Това са просто два много драстични примера, които давам с какъв е смисъл да се снима с светломер. Извинявам се да се измерва с светломер, защото падащата светлина е точната светлина. Отразената може да излъже камерата. Да, сега сме с цифрова фотокамера, ще си пуснем хистограмата или дори не е нужно да пускаме хистограмата. Съвременните цифрови фотокамери показват снимката в реално време, още преди да сте натиснали спусъка, т.е. те показват симулации. По този начин на око може да прецените, стига да сте си калибрирали добре мониторчето на камерата, защото заводската настройка съм установил, че има разминаване с това, което се вижда на монитора. Под калибриране не говоря за уред, ами говоря за да ги сравните на око яркостта на монитора с яркостта на монитора, на който обработват. Така че при съвременните камери може много лесно да прецените на око веднага, без наличието на светломер, на отразена светлина, кога една снимка, кога ето тази снимка, която е в дясно, ще е окей. И заради това, понеже светломерите продължават да държат една висока цена, поради факта, че все пак те се продават в малки тиражи,
Един хубав светломер започва 6-700 лева и нагоре. По-високия клас стига до 1200, но те имат и повечко функции, като включая най-новите на Секоник 858 ли беше, ще ви извъжал 8-ма серия. Той може да мери дължина на импулса, както тази джаджа, която ви показах преди малко. Може да мери при високоскоростен синхрон. Един куп неща, които за маняците като мене са много, много готини, но за повечето фотографии не са толкова джиджани. Та, общо взето, има вариант, в който... Не искам да го казвам, да му се не види, защото, нали, веднага ще кажат, ето, намерихме алтернативен начин да пак да не си купиме светломер. Вариант е с Color Checker, понеже имам въпрос тук за Color Checker. Тествал ли съм Color Checker след изтичане на препоръчителния срок за ползване от 2 години? Мислиш, че се променя за толкова кратко време? Не! Не съм тествал нарочно Color Checker след толкова време, защото този тук, който го имам, той е на една година. Другото, което е, аз Color Checker го ползвам доста рядко. В смисъл, не снимам чак толкова много в студиото. И когато снимам, след като си направя снимките, просто си правя снимките с него и го прибирам и го затварям и той седи винаги на тъмно, прибран. Т.е. не е много масово ползван. Двете години по принцип са направени с цел първо, че X-Rite искат да си вържат гащите. Защото те не знаят вие колко време ще използвате паспорта. Те не знаят при какви светлини условия ще го използвате. Те не знаят колко сте грижовен към своят паспорт. Това са специфични багрила, които са нанесени, които с времето изсветляват. Но те изсветляват под въздействие на светлина или пък на лошо съхранение, като например голяма влага в студиото, да речеме. Когато вие се грижите за своя Color Checker доста добре, бих казал, и не го използват толкова много, сигурен съм, че срокът му на употреба може да се удължи до 4 години поне. Плюс това от Color Checker все пак предпочитат вие на всеки 2 години да плащате по едни 300 лева, и да имате читав нали, уред, както се казва. Читава таблица. Щото иначе те не могат да го направят като крушката да изгаря по-бързо или не чак толкова бързо. Ще пробвам. Правил съм снимки, когато беше чисто нов. Пазя си все пак снимките, всички снимки, които съм правил с междинките. Може би след някакъв период от време ще видя с пипетката като пипна дали има някакво отчитане, дали има разлика. Ще споделя, че има разлика с сивата ми професионална карта, Kodak, понеже сега ще говорим за сива карта. Малко прескочихме учебния час, ами нищо, ама ще се вържеме с един час. Да, имам професионална кинаджийска, в случая карта Kodak, която си я взех 2000, преди 20 години. Точно преди 20 години си я взех. Трудно се намираха в България, не беше и никак ефтина. И забелязвам, че вече има отклонение в сивата карта. Първо, че не е неутрално сива, а ми е добила лек жълтеникъв оттенък. Тоест, независимо, че аз тази карта съм я пазил, тя винаги е била на тъмно, не е излизала чак толкова много на светлина, но просто отседене в прибрана на тъмно, вече не е неутрално сива. Има лек топъл оттенък, т.е. багрилото е започнало да сдава багажа, както се казва. Най-лесно ми е просто като го сравна. Правил съм снимки. И даже сравнени, че като сравне и го сложи до това сиво тук, при сивата карта Kodak, която е също сертифицирана от Kodak, когато Kodak още съществуваха, се вижда как Kodakската карта има лек жълтеника в оттенък. Сега като плътност, някой друг процент със сигурност се леко изсветлява, защото просто багрилото изсветлява. Така че по отношение на Color Checker-а не мога да кажа, че за 2 години ще се износи, ако се съхранява сгънат.
на плоско и на сухо място. И просто когато снимате, аз примерно това го правя в студиото, снимам предимно предметна фотография, защото при портретна фотография, макар че те препоръчат color checker, точно за портретна фотография, съвременните тенденции за обработка на изображението не ви трябва точен бял баланс. Макар че аз предпочитам точен бял баланс да имам и оттам насетне да правя нещата. Та, общо взето за една година картата съм използвал 30-40 пъти. Което смятам, че е малко и смятам, че ще издържи дълго време. Надявам се съм отговорил на въпроса. Но да се върнем сега как да скипнем светломера, използвайки сива карта и своята камера. Използването на сива карта просто слагаме пред предмета, ако се върнем ето тук на тези снимчици. Ако аз пред този предмет бях поставил сивата карта, ето тази сива карта, ето по този начин, ето тук, правя един кадър с сивата. Това беше за белия баланс. Ами не, просто включвам на... Виждате ли, обърках се. Включвам на спотметър и меря с спотметъра сивата карта. Сивата карта, това съм го пробвал неведнъж, ще ми даде приблизително тези резултати, които са като мерене на падаща цена. Честно казано, може би ми е давало с една трета, може би една трета диафрагма разлика. Но с сивата карта може да премерите много точно отразената светлина и тя ще бъде почти като имитиране на падаща светлина отгоре с светломера. Така че това е един от начините да скипнете използването на светломер за 6-700 лева и да използвате сертифицирана, но в случая наистина сертифицирана сива карта, която струва 100-150 лева, color checker-ът в момент са скъпи заради един куп други дейности. Да не говорим, че когато си направите кадър с сива карта предварително, след това ще може да гоните и читав бял баланс, нещо, което светломера няма как да даде, а трябва да имате такъв един голям хубав уред за меренето на светлина. С светломер практическа работа, когато се работи с хора. Много е добре и е много щадящо, когато използвате светломер и работите с хора. С модели, били те професионални или любители, т.е. когато правите някакъв вид фотосесии. Защо има смисъл? Щадите хората. Както казах, в момента доста фотографии просто взимат, подреждат сета осветление и започват с щракане да наместват силата на различните светкавици. Не е правилният начин, разбира се. По-добре е да се направи с светломер. Както казах, първо ще изглеждате професионално. Т.е. не е клиента да каже, чакай малко, че то, на този принцип и аз мога да го направя това нещо. Няма абсолютно никакъв проблем. Ще цъкам, докато се случат нещата. Принципа на пробата и грешката. Докато тук просто много лесно може да премерите, когато имате 2-3 източника на светлина, всеки един източник по-отделно каква светлина има и съответно бързо да нанесете някакви настройки. Разбира се, това зависи и от вашия топ. Нещо, което съветвам всички хора, с които са ми били ученици по един или по друг начин. Когато мерите хора, които са седнали или са правили позират по някакъв начин, мерите светлината с светломери и снимате с светкавици, бъдете добър и ги карайте да затворят очи. Просто когато мерят светлината, така да затвори очи, слагате ето тук, не го долепите, разбира се, до лицето светломер или там, където място, което отсветява, и мерите. Не карайте хората да гледат тези светкавици, които святкат. Те ще има да ги гледат тия светкавици през цялата фотосесия в последствие. Пощадете ги поне за момента, в който мерите светлината. Това си ми е на мене като основен принцип, който съм го научил още като млад фотограф. Винаги, когато доближа светломера до някое лице, казвам затвори очи. Като затвори очи, казвам цък и измервам светлината.
Полезно е, приема се добре с внимание от хората и самата работа със светломера създава професионално усещане у хората, които биват снимани или ако е предмет на фотография, клиента е там, в клиента, който вижда цялата тази работа. Иначе на мене ми е много лесно. Моето студио е 4 на 5 метра. Наизуст знам за толкова години вече, като си разместил осветлението, с разлика една трета диафрагма мога да го подреда в зависимост от аксесуарите, които съм го сложил. Когато съм сам, в повечето случаи, да, не се съобразявам, не вадя светломера, защото ги знам нещата. Но когато снимам нещо прецизно, светломера е винаги до мене. Така или иначе съм инвестирал в него, мога да си го използвам. За хората, които снимат на лента в момента, използването на външен светломер също е добра идея. Както казах, те могат да си напазаруват някой по-стар модел, някой по-евтин модел, могат да си вземат някаква такава външна джаджа или пък могат на самия светломер да си има приложения. Само да го видя къде беше в фотото. Ето тук има едно приложение. Pocket Light Meter. И благодарение на този Pocket Light Meter мога с телефона си да седя и да меря приблизително точно отразена светлина от обекта, който искам да сния. Така че дори на смартфоните има приложение, с които да работите и да използвате светломерите. Светломер е важен уред, да, признавам, струва скъпо, но честно казано си заслужава всеки един сериозно снимащ фотограф, особено студиен, снимащ с импулсно осветление, да има такъв уред. А за хората, т.е. за фотографите, снимащи навънка с импулсно осветление, батерийно от типа Godox-ите, които се появиха в момента, доста бюджетните AD300, 600 серията, които спокойно може навънка да си направите едно много професионално студио, то задължително е хубаво да имате такъв светломер, вместо да разчитате на автоматиката на фотокамерата, защото по този начин сам си ставате господар на светлината. Аз съм Джамбо, благодаря, че и днеска бяхме заедно и ще се видим следващия път.